Музеят, разположен в Даскаловата къща, е единственият в страната специализиран музей за резбарско изкуство. Тревненската школа е първата художествена школа, както сочат много източници. Тя е самобитна, чуждите влияния в нея са малко и то са така творчески претворени, че не се забелязват. Етапите в дърворезбеното изкуство преминават от най-простичката овчарска резба през домашната до най-съвършената форма в този занаят, а именно църковната и ажурната резба. Всички те намират място в експозицията на първия етаж на музея. Там е представена резбарската работилница, както и инструментариум, ползван от майсторите марангози. На вторият етаж е колекцията, включваща 10 скулптурни фигури на български владетели от Първото и Второто българско царство, множество барелефи на възрожденци, резбовани пана и конзоли. Всички те са дело на майстор Генчо Марангозов, творил в началото на миналия век. Най-голям интерес предизвикват двете гостни стаи. Собите на къщата станали арена на първия художествен облог по нашите земи. От техните тавани греят двете слънца на Трялна. Дело на уста Димитър Ушанеца и майстор Иван от село Бучуковци, направили двата потона в далечната 1808 година.